и западната цивилизация в вида, в който я имаме днес, защото тя е базирана точно на това, на християнски ценности, на свобода, на лична инициатива. Това е крайно десен, нали. Тая терминология, между другото, понеже предния път си говорихме за Илия Минев, който Илия Минев всички обясняват, че е фашист и преди промените и след промените, и сега 30 години след падането на комунизма, пак всеки, който не е удобен, е фашист. Там слаж го в една категория, крайно десен, и го приключваш този човек общо взето там по тяхта терминология, какво се водеше на Вили Лилков в книгата "Бивши хора". Значи крайно десните са бивши хора, те, дето са за лагерите и така нататък. Просто е едно такова като жигосване, вербално. Слагаш на човека едно такова определение и приключваш да търсиш в него качества или не е нужно да го оборваш с тези, с аргументи. То е в тази категория. Крайно десните са тия, дето ние не си говорим с тях. Имаше